Днес, приятелчета мои любими, ще измислим танц за моята дебютна песен "Жива за малко". Ако някой напише един коментар за моята лентичка, напусни. Чувствам се добре с нея, ако можех така, щях да изляза навън. Actually мога. Не знам защо не съм го правила преди. Започва ето така. Очите ти ледени. Това е прекалено елементарно. Трябва ни тук нещо по-big brain. Очите ти ледени. Окей, тя е мистична. Знаете ли какво смятам да пробвам моята любима тактика? Да пусна музиката и каквото излезе, това е. Чакай да видим това как изглежда. Добре, има нужда от работа. Това беше вторият фристайл, който ударих току-що. Не знам какво беше това. Погледнах го сега и изглежда окей. Това е нещо, което аз правя много често в своето ежедневие, когато някой каже нещо, което би трябвало да ме обиди или нещо, просто моите приятели знаят, но това е моя мод. Малко такова Lady Gaga type shit, правиш 3 крачки назад. Но все още ми трябва някакво движение, което да запълни "жива за малко". Най-важното! Как за Бога се превежда на TikTok language "жива за малко"? Какво е жива? Какво е за малко? Знаете ли какво правя последен фристайл? В момента от първо лице виждате кризата на един TikTok танцор. Това е от мен. Жива за малко, бич. Аз ще ви го покажа бавничко без музика, за да разберете горе-долу какво правя. Очите ти ледени, в огъня вперени. Имаш пръщчета тук, без ти важни пръщчета. Знаят, че аз мърдаме си цялото тяло на една страна, цялото тяло на друга страна. Знаят, че аз не горя. Тън-дън-дън. Китарка. И с китарката имаме глава, бести, задължително. Момче, разби ме. Правиме ето това нещо с краката, с колянце навътре. Разби ме вербално. Както си приклекнал, за да правиш коленца, тук изправиш вербално. И нека е гадно. Тук трябва наистина да го изиграеш. Сцената пробожда нож. Цак, цак, так, так. След това си се приближавате обратно към камерата и казвате "жива за малко". Сега нека го чуем на музика. Очите ти ледени, в огъня вперени, знаят, че аз не горя. Момче, разбира